Една женичка имала си нашата любовник, през седмицата мъже, като бил на работа, тя си го викала вкъщи и един ден 9-годишният им син такъв скрил се в гардероба, нашата с любовника си действат задачи, обаче по време бащата си дошъл, тя бързо скрила в гардероба любовника, а отвътре сина такъв вика: тук е тъмно. И той любовника вика: да, така е. Аз имам бухалка. И любовника вика: ей, искаш ли да ти я продам? Нашия вика: не. Да, ама баща ми е отвънка. Добре, давай, колко пари? Нашия вика: 250 лева. Ей, той стръпнал, ама какво да прави? Вика: купувам я. След една седмица историята се повтаря. Малкият пак вътре, пак вкарва любовника и нашия такъв почва: тук е тъмно. Имам бейсболна ръкавица. Искаш ли да я купиш? Той вика: колко пари? 750 лева. Ей, той стръпнал, ама сега какво да прави, да не го бият? Дал парите и сам минават се 2-3 седмици. Бащата вика такъв на сина си: айде, вземи ръкавицата и бухалката и да ходим да поиграеме. Той вика: няма, продадох ги. Как ги продадеме? На кой? На един приятел. Колко пари? 1000 лева. Как ще продаваш на приятелите толкова скъпо? Вика: да ги прецакваш, ти лут ли си? Айде с мене на църква. Завел го на църква да се изповяда, защото нещо не е наред такъв, разбирате ли. Вкарал го вътре в изповедалнята, затворил с него вратата и по едно време малкият казал: тук е тъмно. А свещеника не издържал и се извикал: не отново!